Здравейте, сега ще ви покажа как се минават всичките нива на Angry Birds. Така ще бъдат 8-12 клипа, докато ги минем всичките. Сега ще пусна Angry Birds. Миналия клип беше не много нива, минаха 4 нива. Тук една, тук две, тук три. Тези клипи ще ги видях всичките. Аз мисля, че трябва да отивам тук, но след последното ниво точно. Почвам с другото. Да, тези двете. И от едно убих две. Смешна работа. Или три там. Това виж как стана. Ще пробвам точно. Ето и да босна. Ще стане ли? Падай. Ето падна. Сега ще ми бъде по-лесно да боснем ето това, но ще трябва точно да спечелим къде е точно стъклото, защото стъклото ще бъде най-лесно. Точно е тук сигурно. Да. И минахме го. И ни останаха 0 Angry Birds. Това е Angry Birds клип номер 2. Да продължим дето с нивата. Ето тук, където ги ползвах ние вече. Това никога няма го ползвам. При най-важните случаи. По-добре е тук. Ето за това. И се свърши. За малко. Сега последно, дано да успея. Дано да стане. И стана. Мечът му беше много голям, го уби. Сега ще продължим с нивата. Ще говорих с един човек. По-лесно беше, отколкото си мислех. Така де. Стана ни едно, няма да ползваме. И 3 звезди. Angry Birds номер 3. Ще трябва на най-голямото. Дано е и убиха. И сега ще продължим, но трябва да се печелят и така трябва да го минем. Това може да ни стане. Така. Бихме ги направили един път трети и го минахме. Това стана така лесно.
Можем днеска и да минем тази планета. Убихме две. Нещо не се получи. Сега няма да стане, но каквото стане, стане. И пак не стана. Опа. Пак. Пробвам още един път. И стана, този път ще стане. Сега ако този умре, да и този умре, стигат ни. Точно го убих. Стават само две чки, тук едно и е там едно, където до динамита. И пак не се получи, пак ще пробваме. Ще пробвам да ударя точно тия камъни. Така. Пак няма да се получи, те мисля. Последния остава за едно. И пак не се получи. Те не го трябва да подменя, защото това е най-важно. Така. Последния остава, но не знам как ще го минем. Не стана, значи ще пробваме това. Да. И ще бъде малко трудно. Той не довърши работа. Значи той ниво няма да го минем пак. Това ще ползвам този път. Ето там, например, да го пробваме. Стана по-лесно, колкото си мислех. Стигне динамита. Пак няма да стане този път пак. Стана. Аз мисля, че го убихме. Звездички. Накрая го минахме. Това ще бъде малко лесно. За малко копчето, копче не знам за какво, мисля, че е копче. Аз не знам за какво копчето, сигурно нещо интересно, зато ще ударя сега точно тук. Дайде за малко. Пробваме ето тук пак.
Сега му какво може да стане.